Подаряете ли ги? Или ги продавате козите? Продаваш ли ги? Колко пари е бройката? Откъде се играте? Колко бройки са? От 170 някъде са. Между 160 и 170. Каква е породата? А, каква порода? Знам я. Смесена. Ето как. Бяла, българска, шарена, всякакви. Всяка порода? Да. А малки ярета колко имаш? Дай ме към 50, 60. Да, да, няма. Те отваря, защото ще изкочат. Айде, давай. Давай да видим малките яренца. От там ли са мина? Идва е потребляваме, че от храма ми малко. Трябва веднага да влезете и да затворите. Бегайте! Какви са хубави! Той пак слепичко от мулата. Ми той е много слабичко, бе! Не го ли раните? А, бе, ние сега ще раним. Но ти мъжи да е, няма майка. Тя като ги пуснем при майките... Те гладни. Те гладни, обернатът ми ха, бе. Не, при майките са най-дъл, че са прибили. Не, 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 Гладни, гладни. Как издържаш, бе, човек? Как издържаш? Аз съм по-голям поне 10 години.